Поздрав од Ники за брат си Мишо од Брхач. И сестри говорат ми ча, ча. После нож в грба забиват ми ча, ча. Ех, животе, зошто си ти несправедлив? На добриот се му е трудно. Братле, на здраве! Леле, леле, Ники патроне! Много лицемери около мен, само Господ ги гледа, се усмихват се в очите. А зад гърба говорят те, кога паднеш долу, първите забравят.